документален филм. Не гледаш ли? За какво? За секса по времето на комунизма. На глупости. Не, не са глупости. Официално проучване направили хората. Значи, жените от Източна Европа получавали два пъти повече оргазъм от тия в Западна. Ма това как са го изчислили? Някой се дал да им ги броили? Да, знам как. Нещо може там, някакви сензори да се им слагали, да знам. А къде точно съм ги забирали тия сензори? Това са учени хора, не са тъпаци като те, бе. Тук ли? Е, ти как казаха, нека да посреда. А и освен това, на мъжите от изтока им бил средно с 6 мм по-дълъг от тези от запад. Ама точно 6. Ти знаеш колко са 6 мм? Е, толкова. Може и 6 см, са обаче... Факт е, че комунизма секса беше в пъти по-добър. Защото нямаше с какво да го сравним. Не, защото сега всички така са се сдухали от бачкане, че на мъжете не им става, на жените хич не ме до никоя бане. Освен ако не е за пари. Да. Богата си могат да си плащат, а бедните го духат безплатно. Ме да го духат. Е, в този случай ние не е много го духаме. Абе, аз казах ли ти вица за завоза за мотопеда? Е, чакаме. Добре, а порното? Какво? Едни по време на комунизма беше забранено. И да, защото имаше истински секс. Сега какво? Порно по интернет. Кво е това? Кво викаш? По време на комунизма, една телевизия, руски филми, режим на тока и... Хора да се бъд по 5 пъти на ден, а? Не бъд, защото можеха по 5 пъти на ден. Сега какво? Пият хапчета, брат, им го дигнат за малко. А ти много ги разбираш тия хапчета. Носиш ли си? Не ме предизвиквай жената да не те напусне, е така. От никъде. Добре. Да ти разкажа вица за мотопери. Пак нещо за руснаците. Е, много си на сърце тия братушки, човек да не каже нещо, е било майката. Не, ти виж си за зомбирал от тези американци, брат. Типа си комунист. Добре, като толкова много искаш, то не отидеш утре с кирката направо там при паметника да им помогнеш на ония олигофрения.